Подготвяме вашите най-любимите формички за близалки без захар. Днес ще направим близалки без захар и с плодовете без оцветител. Днес вкусна черешка. Разбира се, сърчица. Моето сърце, вашето сърце. Има малко стич и разбира се такива животинки. Магията на кухня. Течен изомалт. Ох, е горещо в момента. Първо ще направим близалки, които са без оцветители. Ето го тези с плодовете. Плодовете се ползваме лиофилизирани. Всякакъв вкус от нашите близалки без захар можем да направим без оцветители. Да бъдат прозрачни. Само ми трябва информация, че вие искате да закупите близалки без оцветител. Например, с портокал. Също ще бъдат прозрачни. А сега слагам капчица оцветител. И готово. И вече цифрички, лабубушки, лабубу ще бъдат червен цвет, като истинска черешка вишна. Сърчица. Имам лабубу. В момента в наличност лабубу само зелен цвет с вкусна ябълка. Има още няколко бройки с вкуснатиня. Така, и цифри. Цифра 1, 2 и 3. Другите имаме. Не ми трябва. Така изглеждат нашите близалки. Нашите и вашите близалки без захар. Още всичко е горещо и ми трябва горе-долу 15-20 минутки да изсихнат. Аз имам време за кафенце. Ако сте в България, задължително, ако някаква почивка, значи това е кафенце.